Да говорим за литературата и младите хора. Ще потърсим информация какво се случва с Търговишкия творчески клуб Фотони, в който се събират пишещи студенти и ученици. В Народно читалище Напредък от години младите хора там си дават среща един с друг, канят гости от съседните градове, дори издават издания със свои литературни текстове. Студентката Айча Заралиева прие да поговорим за настоящото състояние на клуб Фотони в Търговище. Клуб Фотони все още съществува. Хората, които бяха част от Клуб Фотони, в момента, за съжаление, обаче все по-рядко имат времето и чисто физическата възможност да бъдат в Търговище. За сметка на това, пък всеки път, когато повече от 4 човека от клуба сме в Търговище, се събираме задължително. Продължаваме тази връзка с читалището. Благодарение на тях все още успяваме поне 2 пъти годишно да правим излизания на сцена. Това са едни така наречени поетични вечери. И в тях успяваме, колкото души са имали възможност, не са били ангажирани с работа или изпити, да представят най-новите си стихове. Това обикновено се случва около 1 октомври и в началото на месец май, в рамките на така наречените майски литературни вечери. Като че ли в повечето читалища малко млади хора влизат и има малко инициативи съвместни на младите хора и читалищата? Може би всички, когато чуят читалище и си спомнят за съставите, които пеят старите градски песни или въобще така, общо взето едни формации, в които участват само възрастни хора. Тук обаче хората в ръководството в Търговишкото читалище винаги са ни подкрепили. Когато ние започнахме, това беше през 2002 година. Тоест, вече са минали 10 години. И през всичките тези 10 години ръководството на читалището неотлъчно е било до нас. Много са ни помагали, най-малкото, защото те са ни осигурявали място, където ние да правим нашите срещи, зала, в която да правим официални представяния, така че можем само да им бъдем благодарни за това, което са правили за нас. Колко души в момента се срещате по повод и без повод около литературата в Търговище? Колко от тях пишат? Общо взето, така по-активните членове в момента сме около 10-12 човека. Факт е, че всички те пишат със сигурност и онези хора, които не успяват да идват на нашите срещи. През тези 10 години, сещате се, много хора са минали през Клуб Фотони. За съжаление, някои от тях се отказаха. Било то, защото не им е допаднала нашата компания, било то, защото творчески им заряд явно не е бил достатъчно силен. Но така, основното ядро сме около 10 човека в момента. Издавате ли книга, сборник или нещо друго? Сега в момента точно сме в процес на събиране на материали за годишния ни сборник. За съжаление, вестник ни остана като част само от нашето творческо минало, но пък за сметка на това всяка година на майските литературни вечери ние представяме сборника Фотони. Това е един сборник за младежко творчество. Обикновено той има 2 части. Първата част е от нашите най-млади фотони, които все още са ученици, а втората част е за студентите. Тази година, живот и здраве, през май месец ние всъщност подготвяме представянето на сборника Фотони 10. Това е наше юбилейно издание. Може само да ни стискате палци да успеем да го направим. Колко автори са заявили участие и ако можеш да рекламираш някои от имената, които сте включили вътре? Доколкото знам, в момента така сме почти на 50% от хората, които ще участват, вече са дадени материалите. Като имена, със сигурност в момента знам, че свои материали са дали Яна Цанева, Виктория Станчева, Натали Калчовска, Полина Цанева, Колю Колев, Айлин Рафиева също е дала свои материали, Диана Щерева е дала свои материали, аз също. Продължаваме в момента да събираме материалите и сигурна съм, че ще има още доста хора, които ще се включат в сборника. А как гледат на вашите занимания хората, които не са изкушени от литературата? Тези, които по-рядко отварят книгите, да не кажем никак, и тези, които пък нямат интерес към поезия или проза? В интерес на истината, този тип хора никога не са били част от моето най-близко обкръжение. Беше забавно в ученическите ни години, защото тогава малко или много ние сме били в една ситуация, в която сме били малко много странните ученици в класа, които вместо да се занимават с традиционните тинейджърски забавления, освен тях ние сме имали и литературата, и писането, и излизането на сцена. И тогава с учениците ни винаги така са ни гледали с едно презрение, дори бих казала, и едно неразбиране, което беше много тъжно. А сега същата ли е ситуацията в училищата? Комай вече хората, които имат таланти, имат и къде да ги показват и няма този скепсис към тях? В интерес на истината в момента
момента в училищата има една, как да кажа, не знам доколко тази практика е хубава и доколко се опоручава, но в повечето училища заради финансовото стимулиране на учителите, почти във всяко едно училище, поне в Търговище е така, учителите по литература правят литературни кръжоци. В тези формации всъщност учителите учат децата как да пишат, четат се написаните от тях неща и се коментират, анализират. Тоест, осъществява се нещо като литературна критика на току-що написаното произведение. Без да има достатъчно потенциал за редакцията му и бидейки ограничено от към компетентността на учителя най-често. Именно. Аз заради това казвам, че не знам дали да се радваме или да бъдем скептично настроени. Защото малко или много всички деца, които са били преди един и същи учител, почват да пишат по един и същи начин. Тоест, тук се появява едно едностилие един вид. Освен това, тези деца обикновено пишат по зададена тема. Те преповтарят и естетически концепции и стилове от преди десетилетия. Абсолютно, да. Дори на моментите, смело бих казал, те абсолютно копират много известните автори, които реално влизат в задължителната програма, която се изучава по литература в училище. Тоест, настроени се да препознават литературата в далечно отминалите във времето нейни образци. Тоест, тук не говорим дори за раждане на нещо ново, а за едно преписване и то с цел да се харесаш на учителя си, защото в крайна сметка тези деца след това те биват поощрявани с оценките си, които получават по литература. Да го кажем така, все пак литературата не се прави и не се консумира, за да се харесаме, а защото на нас ни харесва. Точно така. По-добре написаният текст да не се хареса от другите и да е оригинален и автентичен, отколкото да се понрави на учителя и да е клиширан, обсипан с цитати и рими. Казваме го на учителките по литература, които водят подобни кръжоци с намигане. Останете с Радио Шуман.